Добра среща! И днес ще представя традиционна рецепта от българската кухня с някои нетрадиционни продукти. Защо? Внимание чупливо е част от информационната кампания за предотвратяване на остеопорозата. Старая се редовно да ви предлагам интересни практични идеи за вкусни рецепти. И точно тази баница с всички продукти е перфектна за предотвратяване на остеопорозата, защото в нея имаме тиква, бадеми, сусам, канела, все продукти, които са ценни за нашето здраве. Да започваме! Вземаме тиква тип цигулка, защото има по-малко вода. Кръглите тикви по правило трябва да се задушат, защото са с повече течност. Настъргваме най-добре в робот. Прекрасна тиква. Искам да ви кажа, че сок от прясно изцедена тиква върши чудеса за тонус и за здраве. Каква е плънката? Освен тиква, слагаме счукани бадеми, смлени, по-едро, за да могат да поемат част от соковете на тиквата. Също така ще сложи сусамово семе, много ценна храна. Безспорно, към всичко това трябва да добавим канелата, тази прекрасна антисептична подправка, която на изток я използват и в сладки, и в солени ястия. Обърквам всичко това, за да ми е по-лесно да разпределя съставките. Какво се случва? В нашата кухня имаме два вида тиквеници или баница с тиква, едно и също е. В повечето случаи тиквата се задушава, за да се изпари част от водата. За да избегнем този процес, аз поръсвам с гриз. Като поръся с гриз, той поема влагата от тиквата, докато се пече. Ето, фин, пшеничен или царевичен гриз, какъвто намерите. Първо, намаслявам с малко мазнина. И тук, освен класическото слънчогледово олио, вие можете да сложите тиквено, сусамово, орехово. И това, което правя, е да подсладя ядките. Забравих да сложа в началото захарта. Ето така ще ми е най-лесно. Върху поръсения гриз следва да сложа щедър пласт от ядките. И не прекалявам с плънката. Според дебелината на корите, 2, 3, може и 4 листа. Целта е да не се допусне изтичането на соковете от тиквата. Лесно за приготвяне, когато имаш готови кори. И навивам на рулце. Аз използвам така наречените домашни кори, които са по-дебели, затова слагам по 3 листа. Но когато са фините точни, слагам по 4. Редя в тавичката за печене. Намаслявам я за всеки случай, за да не залепнат корите. Отново вземате един лист, втори и след това трети и пак увивате с плънка. Още веднъж да покажа процедурата. Малко мазнина. Върху нея пшеничен гриз. Върху пшеничния гриз щедро количество ядки. И периодично разбърквате, защото захарта пада на дъното на купичката. Ще стане чудна баница. И накрая, в народната рецепта тя се полива с прясно мляко, но ако желаете да увеличите млечните мазнини и калция, можете да залеете със сметана. Ето така. Навивам и с затворената страна премествам в тавичката. И сега намазвам с олио.
Една чудесна, можем да кажем, постна рецепта. В средата на затоплената фурна изпичаме баницата. Това ще отнеме между 30 и 45 минути, като препоръчителната температура е 180 градуса, без значение дали е горно-долно печене или горещ въздух. И двата варианта вършат работа. Докато баницата се пече, правя сироп. Затова загрявам прясно мляко, заедно с захар. Щом заври, го оставям да изстине, за да залея изпечената баница. С много аромат и вкус, баницата вече е готова, обаче остава още нещо. Вижте сега. Съвсем нормално е точените кори след изпичане да са хрупкави и твърди. Финалният съвършък е, както казах, поливане с малко прясно мляко или с сметана. Студено мляко на топла баница. Покривам с кърпа и след това режем на цилиндърчета и поднасяме. Половин до един ден трябва да изчакаме обаче, за да стане готова. Предвидете това време. И не забравяйте, че освен правилното хранене, и движението е много важно за предотвратяване на остеопорозата. Посещавайте редовно профилактични прегледи. А ако сте на възраст над 50 години, консултирайте здравето на костите си с лекар-специалист. Това бе още една прекрасна рецепта за всеки вкус. Довиждане и до нови срещи!